За днеска съм подготвил, може би, любимата ми тема от състезателната математика за 3-4 клас, а именно комбинаториката. Така, знам, че може би тази дума звучи малко сложно, малко страшно, но всъщност въобще не е така. Комбинаториката идва от думата комбинация, комбинирам и означава точно това. По какъв начин може да комбинираме разни елементи или по-точно по колко начина може да ги комбинираме. Като днес ще направим, така да се каже, първите ни стъпки в тази тема. Така че направо започваме. Предлагам да научим теорията с един пример. Пред нас е една, може би, най-проста задача. Колко двуцифрени числа можем да съставим с цифрите 3, 5 и 6? Сега, ще ви издам една тайна. Отговорът е 9. Само, че в случай не ме интересува толкова много самия отговор, колкото начина на решаване. Защото тук на проста задача, ако си измислим лесен начин, после може да го прилагаме и към по-сложните задачи и ще видите колко готино се получават нещата. Няма нищо страшно. Така, имаме двуцифрени числа и цифрите 3, 5 и 6. Сега, ще ви кажа, че от тук нататък, след това клипче нататък, напълно ви забранявам да изписвате всичките опции и после да ги броите. Тук в случая са 9, казахме. Затова ще ги напишем за учебни цели. Обаче има задачи, където са хиляди, примерно, в общите варианти, броя на вариантите. Хиляди се съмнявам първо да ви се пишат, второ да ви се броят, трето силно съмнявам да имате време на един изпит, примерно. Така, нека започнем обаче. 3, 5 и 6. Добре, ами автоматично ще започна с 33, после имаме 35, 36. По същия начин имаме 53, 55, 56. И сигурно се досещате 63, 65, 66. Ето ги нашите 9 числа. Това са всичките. Сега, дайте обаче да се пробваме да ги групираме по някакъв начин тия 9 числа. Аз вече с самото подреждане на числата съм ви помогнал и подсказал. Аз ще си хвана по колонки. Първа, втора, трета колонка. Сега, нека да ги наименуваме по някакъв начин тия колонки. Именно, това ще бъде колонката 3 празна позиция или 3 нещо си. Айде така ще ги кръстим. Тая ще бъде колонката 5 нещо си. Тая ще бъде колонката 6 нещо си. Тоест, тая е колонката, където десетиците са тройки, тук десетиците са петици, тук десетиците шестици. Добре. И имаме сега, автоматично може да кажем, че имаме общо 3 групи по 3 числа, което е равно на 9 числа. Окей. Сега, знаем обаче, че говорим за двуцифрени числа, затова вместо да си изписвам първо всичките числа, казахме, забраняваме вече. Сега, вместо да си изписвам и колонките обаче, нека да пробваме нещо друго. Вместо 3 нещо си, 5 нещо си, 6 нещо си, тук както ги кръстихме, ще кажа, че двуцифрените числа са нещо си, нещо си. И имаме две позиции, така да се каже. Позицията на десетиците и позицията на единиците. Знаем, че на първо място може да бъдат числата 3, 5 или 6, ще ги напиша под позициите. Съответно и на второ място могат да бъдат 3, 5 и 6. Окей. Съответно за броя на групите един вид имаме 3 опции, 3, 5 и 6, ето ги. И за броя на числата във всяка група, ето както ги правихме тук, са по 3. Съответно ще кажа пак 3 по 3, както казахме тук, е равно на 9. Ами вместо да пишем цялото това нещо или всичките да ги изброяваме, ако мога да решим с една проста сметка умножение, що да не го правим? Дайте да видим следващата задачка. Същата е колко са двуцифрени числа, колко двуцифрени числа можем да съставим с цифрите 3, 5, 6, този път обаче имаме и 8 и 9, т.е. ще има малко повече комбинации. Ами дайте да видим какво се получава. Имаме, казахме, двуцифрено число, т.е. правим две позиции. И записвам си отдолу кои числа може, т.е. кои елементи, айде така да го кажем, може да влязат
в тая позиция. Съответно тук ще имаме 3, 5, 6, 8, 9. Пречи ли ни нещо да използваме същите и при единиците? Не ни пречи абсолютно нищо. Тоест имаме 3, 5, 6, 8 и 9. И сега почваме само остава да броим. Съответно имаме 1, 2, 3, 4, 5 опции и автоматично мога да кажем, че понеже са същите, имаме 5 опции и за цифрата на единиците. Смятаме 5 по 5 равно на 25 числа. Тоест, какво се получава тук? Дайте за учебна цел само. Ще го направя. Някои може да са ги виждали тия дървета, така да ги наречем. С тройката може да я комбинираме с тройка, с петица, с шестица, 8 и 9. Съответно ще имаме числата 33, 35, 36, 38, 39. Петицата може да я напишем, да я комбинираме с 3, 5, 6, 8 и 9. Това ще са числата 53, 55 и така нататък. По същия начин можем шестицата да направим, можем с осмицата да направим по 5 комбинации и в крайна сметка имаме 5 такива групи цели, понеже са ни 5 цифрите, които може да сложим на мястото на десетиците. Ей, тук ще сложим и за деветката. Имаме 5 такива групи, ето 5, и във всяка група имаме по 5 числа. Добре, надявам се стана ясен горе-долу принципа. Дайте да видим как мога да приложим това нещо в малко по-сложна задача. Една идея по-сложна. Какво е по-сложното? Ами тук имаме трицифрени числа. Същата иначе. Колко трицифрени числа можем да съставим с цифрите 3, 5, 6, 8 и 9? Добре, сега ще се убедите, че е много по-лесно това, което ви казах начин аз. Сега, вместо да правя този път тия дървета тук, където ги правихме, или да пишем пък всичките числа, тук просто ще си напиша така 3 големи позиции, защото имаме 3 цифрени числа, нали така? Във всяка една позиция мога да сложа цифрите 3, 5, 6, 8 и 9. Всяка една може да се качи горе, отгоре и да си заеме мястото. Следователно имаме 5 опции. По същия начин ще имаме 5 опции тук, 5 опции тук и вместо да ги броя, смятам и така нататък, просто ще кажа 5 по 5 по 5, ще прави 125 варианта или 125 числа. Елементарно. Добре, дайте да минем нататъка. Тук стават нещата малко по-сложни, дигаме нивото. Колко двуцифрени числа с различни цифри можем да съставим с цифрите 3, 5, 6, 8 и 9? Връщаме се на двуцифрените числа. Съответно, аз като видя двуцифрени, автоматично чертая две позиции. И сега знам, че мога да сложа числата 3, 5, 6, 8 или 9 на първото място. И само за момент тук има тънък пинис. Но за момент ще си напиша и 3 и 5, извинявам се, и от другата страна. Теоретично за момента всичките могат да си влязат горе. И сега, казвам, както правихме допреди малко, че тук имаме 5 варианта, нали така? Само, че да кажем, че съм си избрал тук да бъде тройката. Съответно, мога ли да ползвам тройката на втората позиция? Не мога. Казахме абсолютно случайно за тройката. Избрах се така. Съответно, тук тройката ще изтрием и оставаме с само 4 опции. Добре, да. Ами, айде да не беше тройката. Да кажем, че така. Не беше тройката. Ами, на първото място слагаме за десетиците шестицата. Съответно, шестицата не мога да я ползвам. Пак ли е 5 по 4? Пак е 5 по 4. И така нататък, и така нататък. Което изберем, на следващото не може да го ползваме. Следователно, на следващото им преди следващата позиция. Следователно, винаги ще е с едно по-малко, защото едно сме ползвали. И просто може да си направим сметката 5 по 4, реално на 20. Елементарно. До тук обаче всичките задачи бяха с цифри и числа. Колко двуцифрени, трицифрени числа, това са класически задачи, с които се започва. Сега,
Има и по-интересни задачи, които нямат нищо общо с числа и цифри. Трябва да знаете каква е разликата. Надявам се, всеки знае вече. Съответно, пета задача е една такава, различна задачка. Нека я видим. Ани, Боби и Вили играят шах. Всеки играе срещу всеки по един път. Колко партии шах са изиграни? Добре. Айде сега да проверим. Ето я шахматната дъска я имаме. Съответно, един седи отляво, един седи отдясно. Ние разполагаме с колко елемента. Винаги си записваме елементите, ако не са дадени в условието директно по някакъв начин. Но и да са дадени хубаво се записват. Някъде така отстрани. Аз ще си кажа, вместо Ани, Боби и Вили, ще запиша А, Б, айде да с някакъв друг цвят даже. Имаме елементите А, Б и В, за Ани, Боби и Вили. Мисля, че се разбира. Съответно, един седи отляво, друг седи отдясно и имаме пак отново две позиции. Партия на шах се играе от двама. Окей, дайте да видим кои елементи може да напъхаме в първата позиция. Тук може да бъде Ани, може да седне на това място Боби, може да седне и Вили. Добре, кой може да седне на второто място? Ще запиша пак. Теоретично могат да седнат Ани, Боби и Вили. Никой не му е забранено нито да е отляво, нито да е отдясно. Добре, сега по логиката, която решавахме до момента, тук ще имаме 3 позиции и тук 3 по 3, реално на 9. Само, че този път 9 не е отговора. Нека видим защо. Сега, за учебна цел ще ги напиша пак всичките комбинации. Първото нещо, което ми прави впечатление е, че Ани срещу Ани не може да играе. Така че от тук автоматично по същата логика, където взимахме един елемент, го ползваме и не може да го използваме втори път в другата позиция. По същата схема тук няма да бъде 3, ще бъде 2. Защото, примерно, да кажем, тук понеже съм написал АА вече, което не става, съответно, А-то отпада. Ще бъде 3 по 2. Добре. Дайте обаче да видим сега какво се получава. Казали сме Ани, Боби, съответно остава Ани и Вили. По същия начин ще имаме Боби, Ани, Боби, Вили и Вили, Ани, Вили, Боби. Добре, тук надявам се веднага ви е щукнало за какво да реч и къде сгреших, така да кажем. Който не се е сетил, казвам веднага. Партия шах, без значение кой къде седи, между Ани и Боби, ето тук примерно, и между Боби и Ани, също са една и съща партия. Тоест те са играли два пъти. А нас в условието са ни казали всеки по един път. Значи това ще отпадне или другото, няма значение, задрасках това. Добре, имаме партия Ани срещу Вили, следователно Вили срещу Ани и тя отпада. И по същия начин имаме партия Боби срещу Вили, следователно Вили срещу Боби, което е същото, само че наобратно, но нас не ни интересува кой къде седи, също отпада. И какво се оказа? Че всяко едно сме го броили по два пъти, защото са ни две позициите. След като сме го броили по два пъти, първо ще поправя, че това 3 по 2 е равно на 6 и сега, за да ми е верен отговор на задачата, ще кажа, че сметката ми е 3 по 2 делено на 2, което е равно на 3. 3 ли са ми опциите? 3 са ми. Даже графично представено, ако тегля тук е така една черта, ще видите, че тя минава точно разделя на две симетрични части вариантите. Съответно, все едно делиме на 2. Така, не забравяме, винаги внимаваме за това. И сега искам да обобщиме всъщност двата основни, как да кажем, трика в тия задачи. Винаги, абсолютно винаги, дали в началото, дали в края, най-добре и в двата случая си направим една проверка за две неща. Първото нещо е това, което имахме в задача номер 4. А именно, може ли да ползваме един елемент повече от веднъж? Тоест, казахме, понеже са с различни цифри тук,
използвайки шестицата, например, в цифрата на десетиците, не може да я използваме пак в цифрата на единиците. Съответно, тук в случая с тази задача, казахме, че Ани не може да играе срещу себе си, или Боби не може да играе срещу себе си, Вили също. Следователно пак не може да повтаряме елементите. Това е едното нещо, което винаги трябва да се гледа, и то още в началото на задачата. И другият тънък момент е, имаме ли повторки? Повторки какво са? Ами нещо, което сме борили 2 пъти. Сега за по-сложните задачи има неща, които сме бориме по 3 пъти, по 4 пъти и така нататък, но идеята ми е има ли повтарящи се елементи. Борили ли сме един елемент повече от веднъж? Една комбинация повече от веднъж. Съответно, правите ли си проверка на тия две неща, гаранция, че накрая ще получите верен отговор. Защото иначе задачите не са сложни. Иначе задачите са, трябва за първа стъпка да си определим колко позиции имаме. Примерно, ако става дума за числа и цифри, двуцифрени, 2 позиции, съответно цифра на десетиците и цифра на единиците. При 3-цифрените бяха 3 позициите ни и така нататък и така нататък. В партията шах имаме един срещу друг 2 човека, 2 позиции. Първа стъпка чертаем позициите, втора стъпка си изписваме какви комбинации, т.е. какви елементи може да набутаме в тая позиция. И накрая съобразяваме, можем ли да повтаряме елементите и броили сме нещо повече от веднъж. Това е всичко за тия задачки. Сега, всичко основно е това. Има, разбира се, в различните задачи така доста интересни неща за съобразяване. Задачите са доста трудни, някои от тях. Така че следвайте канала, ще решаваме от всичко.